Айде, почнах, айде, нали? Аджо почна. Айде, обучни си, давай да играем. да обявим, че трябва само силно. Само силно Значи, компет публиката. Кого да бе? Само силно хуйове. Кой е само излиза? Браво! Само силно Ти пак. Мо. Муца по-леко е. Покър фейс, покър фейс. Аз озвучавам клипа. Леди Гага, бъс. А? Мале, краса е там дори. Бъз. Красо, това беше слабо, брато. Слабо, много слабо. Никога губи. Аз съм Убийте го е. Чакай да се излегна, нали? Аджо, сигурно за шоко е мам стана. Хем работиш, хем лежиш. Покър фейс, покър фейс. Да се кажеш за нашите зрители. Значи, това е много хубава интерактивна игра, нали? Много интересна. Напълно съм съгласен, нали? Да. Ето и ще окачвате ли в YouTube, бе? Не. Даци, като диреш, няма да си стигър да се случаш. Няма. Трябва да скарец, да сложиш и правиш неща. Здравей, Красо. Краси, с малфрата човек. Я го обичай. Краси, ти си логист човек, знаеш кой е логика? Как е логика, знаеш ли човек? Момчиле, ади маме, че гърлакачкита. Викат ме ролете, направо го убиха. Момчиле, играй за пред нашите камери. Избери една жена, дам да бъде с теб. Избери една от нас. Ари, давай, пей. Красо се разочарова. Ето го на вашите екрани най-разочарованият играч на бъс, Красимир. Покър фейс, покър фейс. Аз се заучавам. Нацко, не гледай играч. Бяха аз този път, Няма, той е мой. Ще удари каста, аз няма да си опът. Ела назади, бе! Той е опитаци! Смон! Аз съм
Аз леко не утрема, значи не Виж, аз го дуркам да има ефект. You can't see me. Насе, кажи нещо отново за нашите зрители. Да повдигнеш рейтинга на BTV. Значи, трябва да се снима там, защото там е интересно. Аз не съм интересен, следователно трябвателно да се снима. Значи, Мартин е много просто. Никой не може да разбере кой благодаря, нали що благодаря. Значи, всеки път благодаря като кучи. Коментирай, аз нямам. Значи, Мартин е много благодаря като кучи. Този път изненада, Мартин познал... И каква поредна бързова драма! Кой ще удари сега? Мартин или Симон или Ахмет или Момчил? Ооо! Мале, как го позна? Симон е проложена тактика за различни удари, защото не го познава. Как ще разбира, аз ще ти кажа. Сега, да видим кога ще удари. Абе, аз ще ти кажа като удари. Айде, може. Обчето помогли. И Митко и той не приема да това тактика. Разкритие веднага. И невероятен удар. Митко е тотално бъркан. Защо пръстите? Защото се замъркан страхотен удар. Митко това не познава. Колко това серия? Това е невероятен удар. Митко е задачен, кой може да удари толкова силно. И Митко познава. Невероятно! Невероятно изпълнение от Митко. Той позна кой е удар Митко. Мартин се подготвя. Мартин е ударен жестоко. И Мартин отдолу не познава. Темето му. Мартин е задачен. Наса имаш много хубаво от тебе. Моля коментаторите да ви снимат темето, нали? Защото не е Защо? Насе, кажи нещо отново за нашите зрители. Значи нашите зрители трябва да се учат от тази игра, за да станат по-известни, по-умни и по-успяващи. Да. Това е играта на бъдещето. Да. Това е то. Да. Трябва да турнир. Ай, сега ще види цял свят в YouTube. Аз не е мой телефон, ако му Ще ти бъде ги правим къса качат в YouTube. Аз видях само един клип. Има наимене и нашето не си ли нанкала? Дедет се смея. Не ще едиш. Ми так ще не си ли го гледа? Гледал съм го. Да. Това е най-дивия клип от всичките човек. Са хилите. Момчил използва много лоша тактика, той се засила много силно, въпреки че прави невероятни повреди. Дебели е от само 8 кг, нямаш право да викаш Но ми ли рекламна пауза? Бумата е разкрит моментално. Невероятна игра от Момчил. Супер бубо, ще да супер идеи. А и сега колко ти изглежда много добре на подкаста. Голямата ошатка. Почти колкото на нас котемето. Почти. Нали? Нали? Как? Бубите са така да пише удар. Give me a baseline and I'll shake it. Give me a record and I'll break it. There's no beginning, there's no ending. Give me a chance to go and I'll take it. Пей после. Да. I give you on and on and on. When the lights go down and Карбачева пия. To the left, to the right, to the left, to the right.
to the left, left, right, right, left, left, right, right, left, left, right, right, left, right. Haircut. Аз се мисля, че Да. малко бъркаш. По едно време. Кажи край, кажи край. Той е целта. The end, нали? We continue.